Тютюнът, който никне в България, какъв е по народност? Пеликаните в Африка, къде ли са били преди това? Нима следът те са с изтекъл срок на годност? И всички размерици били са на база празни слова? И сапа на стена нима не може да се подобри? Кажи вълната в морето колко може да тежи? Слънчевите лъчи нима са от прожектор? Сърцето е там, не седне ли на сектор? Вектор, времева линия в музиката, кой стил ти е любимия лектор? Едва ли съм, ами сега в мечта ли съм? Ден, диги, ден, диги, диги, ден, ден. Тук е ден, опак в трака зареден. Ден, диги, ден, диги, диги, ден, ден. Знаеш, хитове се правят с тек рефрен. Ден, диги, ден, диги, диги, ден, ден. Тук е ден, опак в трака зареден. Ден, диги, ден, диги, диги, ден, ден. Знаеш, хитове се правят с тек рефрен. И леко да ти е, и леко да ти ходи. Обаче леко, щото оригиналите не се правят заводи на епизоди, сериали, герои за Оскари. Няма друг Майкъл Джексън, няма друг Павароти. Коментари, особено за ноти, сравнения, подозрения, тези на идиоти. За други работи мозъкът трябва да работи, без значение колко идиоти, колко готин ден. Диги ден, диги, диги, ден, ден. Тук е ден, опак трака зареден. Ден, диги, ден, диги, диги, ден, ден. Знаеш, хитове се правят с екрефрен. Ден, диги, ден, диги, диги, ден, ден. Тук е ден, опак трака зареден. Ден, диги, ден, диги, диги, ден, ден. Знаеш, хитове се правят с екрефрен. Потопен, потопен, потопен. В море от светлина.